Алин, след това се справи и с Ван Ликин, световният шампион, който ще видим в надпревара за бронзовия медал с Тимо Бол, който загуби от Ван Хоу на полуфинала преди малко. Ван Ликин също с една олимпийска титла на двойки в Сидни, а в Атина загуби от Руй Сюн Мин в надпревара за бронзовия медал на четвъртфинала, извинете. Три световни титли има Ван Ликин. Първата е спечели 2001 година, втората 2006, и тази година бе третата му титла. Барселона се оказа едно място успешно за Тимо Бол, след като само преди 20-ти дни той беше болен и не бе включен в отбора на Германия за участие. Може би това беше и причината още в предварителните групи Германия да отпадне в матча си срещу Австрия. Те загубиха шансовете да продължат в борбата. Дали ще приложи Ван Ликин тактиката на своя съотборник да насочват на топката към бекхенд на Тимо Бол. Добър старт за Ван Ликин. Много мощен е форхенда на световния шампион. Има ли възможност да използва чудесно? Този път обаче бе изпреварен Тимо Бол, който пое веднага инициативата след сервиса и атакува форхенда именно на Ван Ликин. Не случайно наричат Ван Ликин мистър сигурност. Той играе много сигурно, без особена острота в ударите му, но много прецизни. Не и този обаче от бекхенд. За тази остра, агресивна игра му помага самият Тимо Бол, който е твърде пасивен в своите връщания от сервис. Още едно чудесно разиграване, една истинска тирада от форхенд и на двамата. Смени обаче посоката, насочи я в средата на масата, след като преди това диагонала беше много остър. Самаранч също свидетел на финала на световната купа. Бившия президент на Олимпийския комитет, един от голямите фенове на Ден Япин, олимпийската и световна шампионка от Китай. Опита форхенд. Сега Тимо Бол не беше добре преценил обаче скоростта на топката, недостатъчно добър тайминг.
труден сервис за отиграване. Затрудни се даже световния шампион. Много къса, с силно подсичане. Именно смяната на посоката. Вариация при топспина е това оръжието на Ван Ликин, с което печели своите точки, а не задължително бързината, остротата. Грешка, видяхте и физиономията на Ван Ликин, изразяваща недоволство. Нелепа грешка сега на Ван Ликин. Предразположи към това, разбира се, доброто посрещане на Тимо. Не и това обаче. За втори път се случва. Сервира с дълъг сервис Ван Ликин. Не може да реагира адекватно Тимо Бол. Топката докосна мрежата, но не беше добра тя към Тимо Бол. Топката отлетя извън очертанията на масата. Тимо Бол загуби и срещу Ван Хао с 4-0 гейма. Беше просто надигран в всички аспекти на тениса на маса от Ван Хао. 11 на 8, 11 на 8, 11 на 7 и 11 на 4 завърши този гейм. Този матч. Несъмнено, Ван Ликин е, според мен, най-добрият играч в съвременния тенис на маса, може би след Ян Ове Валднер. Наистина, все по-сигурен изглежда Ван Ликин след като спечели и по-спокоен след като спечели първия гейм. Иначе много добре замислен този флип. Но топката отлетя далеч от масата. Много добре насочи топката. Тимо Бол преди това с бекенд беше поставена точно там, където трябва. Но при следващия удар той не се нагласи както му се искаше на него.
Отново едно ръбче на масата и точка спечелена от T-Mobile. Отново по схема Ван Ликинс при атака при третата топка. Тук обаче не успя от бекен да натисне достатъчно. Тимо Бол бе насочил много добре топката в тялото. Изглежда мобилизиран, активизира се германецът. Добре, изостри атаката си Ван Ликин директно и дълбоко към бекенда на T-Mobile. Сега далеч по-добре, так му бях казал, че ми липсва тази експлозивност, тази бързина на T-Mobile, но тук той показа, че все още тя е в неговия арсенал. Прекалено дълъг беше този сервис. И сега вече с сервиса Ван Ликин. Повтаря се той. И още един път. Игра с краката сега на Ван Ликин. Преди това видяхме обаче той да крие сервиса си с тялото си, така че да не може да разгадае предварително на къде ще бъде насочена топката. T-Mobile, но веднага след това пое инициативата Ван Ликин, за да не я изпусне до края на разиграването. Много важно е за T-Mobile да успее да вземе втория гейм, тогава неговите шансове и надежди няма да го напуснат. Може би очакваше при този посрещане. Сега още една грешка на T-Mobile и тя му костваше гейма. Две грешки, които не би трябвало да ги допуска германецът. Спечели първия гейм с 11 на 8, втория с 11 на 7. T-Mobile съвсем очевидно с проблеми в този матч, каквито имаше и срещу Ван Хал. За него може да се каже, че наистина показа тук невероятна форма в турнира. Какво може да му каже Рихард Прауз за сега, така че да настъпи обрат в играта му. Сякаш не може да повярва на това. T-Mobile, Ван Ликин с
невероятни изпълнения. До сега, като изключим неговата загуба от Рю Синмин, сервира Ван Ликин третия гейм. Две точки повежда Тимо Бол. И изглежда малко, сякаш съживен. Видимо се мъчи обаче Тимо Бол. Много рано поема топката Ван Ликин, сигурен в своите действия, още повече, че той води вече с 2-0 гейма. Просто не може да повярва Тимо Бол, че прави такива грешки. Не случайно е това поклащане с глава. На бърза ръка натрупа 4 точки Ван Ликин, за да поведе в резултата. Много е внимателен в играта си срещу Тимо Бол Ван Ликин. Знае, че всъщност най-голямата заплаха, която може да представлява един европейски тенис на маса, именно Тимо Бол. Добре беше поел инициативата сега на Тимо Бол. Но недостатъчно прецизен с своя форхенд. Ново едно ръбче, повдигна неслучайно ръката си Тимо Бол, за да признае, че и съдбата е била на негова страна. Отново една нелепа грешка. Старае се самия той, колкото се може по-бързо, по-рано да поеме топката, но това му причинява и проблеми. Прави и грешки поради този риск, който поема. Разликата вече нараства чувствително, заплашително даже от гледна точка на Тимо Бол. Един дълъг, бърз сервис сега. Много хитра тактика сега на Ван Ликин. Не успя да върне по друг начин топката Тимо Бол и при сегашния удар, с който изпечели и третия гейм Ван Ликин, този път с 11-3. Вече от четвъртфинала нататък Тимо Бол печели. Не печели нито един гейм срещу играчите от Китай. Загуби той срещу Ван Хао 4-0. Тук губи още 3 гейма, този път срещу Ван Ликин. Сега общо 7 на брой. Дано не станат 8. Yeah.
още един път. Хуан Антонио Самаранч на вашите екрани. Четири гейми трябва да спечели от тук нататък Тимо Бол, за да извоюва бронзовия медал. Много сигурен в своята игра, Ван Кин. Ето, че и той може да прави грешки, когато го атакува по-остро Тимо Бол. Това, което все по-редко и по-редко, за съжаление, му се отдава. Накрая сгреши в най-интересното разиграване, което виждаме тази вечер. Почти на метър и половина, далеч, даже повече, на 2 метра, далеч от васата и двамата. Топ спин срещу топ спин. Четвъртия в световната ранглиста срещу третия в истински дуел. Невъзможна топка за връщане сега за Тимо Бол. Остро насочена към бекхенда. Далеч от масата бе Тимо Бол и в страни от нея. Никакъв шанс да върне следващия удар. Все още не е загубил шансовете си, надявам и надеждата. Тимо Бол, че може да спечели този матч, не го е напуснала. Дълбочина сега, насочи топката дълбоко в страната на Ван Ликин. Много остра атака, веднага след отскока на топката. Добре да се види все пак, че Тимо Бол продължава да вярва, че може да спечели този матч 6 на 6, но при разлика в геймовете чувствително 3 на 0. Сега и повежда една чудесна комбинация на Бол, бекхенд топспин. Веднага след отскока на топката. Този път сякаш беше подготвен за
тази атака Ван Ликин. И това наистина беше така. Знаеше той, че с промяната на посоката веднага ще спечели точката и го направи. Тимо Бол отново води с една точка. При последното разиграване форхенд срещу форхенд. Отново видяхме Ван Ликин да поема топката веднага след нейния отскок с бекхенд. Не успя да реагира на време Бол. На всяка цена трябва да спечели този бол, този гейм Тимо Бол. Все по-далече и по-далече притисна от масата Тимо Бол своя съперник, за да спечели тази точка. Който по първи поеме инициативата, той печели в този матч. Още един път не остротата на разиграването на удара, а тежкият топспин и смяната на въртене са решаващи за изхода при всяко едно от тези разигравания между двамата. Вежда Ван Ликин вече с 10 на 9, шанс да спечели матча. Направи ги дълбоко в бекенда на Тимо Бол и точката бе спечелена моментално, за да спечели и матча с 4 на 0 световния шампион с 11 на 8, 11 на 7, 11 на 3 и 11 на 9. Голяма победа и бронзовия медал за Ван Ликин. Германецът наистина даде